3 стиха пише така: Сине мой, внимавай на думите ми, преклони ухото си към беседите ми, да не се отдалечават от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си. Защо? Защото те са живот за тия, които ги намират, и здраве за цялата им снага, и казваме амин. Аз искам да започна с въпрос. Какво е най-важното нещо за един човек? Здравето. Бог да те благослови. От първия път отговори. Защото като говорим за най-важното, ние се сещаме за децата, затова аз говоря за дадения човек. Ако той има всичко на този свят, но няма здраве, всичко е напразно. И на първо място за един човек е важно той да бъде здрав. И вижте, забележете тези думи. Читайки отново и аз ви моля да се нахраните с тях тази вечер. Да отворите дълбоко ушите, не тези уши, а тези уши да отворите. И да поемете това слово, за да се нахраните. Защото както имаме нужда да се храним в плътта си, ние имаме нужда да се храним и в духа си. И ако днес аз не ям цял ден, какво ще стане? Проблем. Първото нещо, което е, ще се изнерви. Когато ме види жена ми нервен и казва, този пак е гладен. Ако нямам 2 дена, ако нямам 1 седмица, ако нямам 1 месец, представете ли си какво ще стане? Сега гледаме тези хора, които отиват на операция и са много дебели и се оперират. Когато цяла година те преминат през тази терапия, лицата им са, да не кажа лоши думи, след това те се оправят хората. Но понеже дават много килограми, лицата им не изглеждат добре. Но искам да ви кажа тази вечер, че някои хора в духа си са така. Защото шкембетата мязат на моите големи, но в духа също трябва да се храни. Един човек, който няма молитва, един човек, който не чете Слово, не слуша Слово, не ходи на църква, той буквално, не знам как се казват тези хора, които не се хранят. Не могат да едат. Едат ли повръщат дори? Анорексия. Ужас. Гледаш ли един такъв човек, краката му са такива, ръцете му са такива, сух целият. Той е болен. Не знам дали да продължавам. Ама идват неща. Исус се обърна към народа и каза, варосани гробища. Представяте ли си какво нещо? Понеже той ги виждаше отвътре. Понеже той е сърцевидец. Отвън калачени може да сме, но вътре как сме? Сине мой, внимавай на думите ми. Преклони ухото си към беседите ми, да не се отдалечават от очите ти. Пази ги дълбоко. Къде? Не в главата си, а в сърцето си. Защо? Защото те са живот за тези, които ги намират, и са здраве за цялата им снага или цялото им тяло. Ето го здравето. Ето го живота. Йоанна 6:58. Тоя е хляба, който слезе от небето. Онзи, който се храни с тоя хляб, ще живее до века. Знаем, че Исус е този, който слезе. Знаем, че Исус е хляба и Той казва, че този, който се храни с Него, той ще живее до века. Той ще има духовен живот. Той ще има духовно общение. Той ще има духовна радост.
последния път, когато бях тук преди един месец, аз проповядвах една тема. Някой сеща ли се? Само да попитам. Говорих за 4 вида почва. И говорих, че едната почва е повърхностна на пътя. Едната почва е каменната почва. На камъните пада. Другата почва е на тръните пада. И четвъртата почва пада на добра земя. Много важно тази вечер това слово, като говоря, то да не остане само в главата ни. Разбирате? Защото вижте, в първата почва още, където падна на пътя, казва, те го чуха, с радост го приеха, ама като отиваха, дяволът го открадна от мислите, да не би да повярват. Втората почва е почвата, където падна на камъните. И когато падна на камъните, Словото казва, че тръгна да расте, но нали нямаше корен. И съхна и бити свърши. Третата почва е посред тръните. Там казва, че порасна, обаче когато порасна, проблемите го задушиха. Ежедневието го задуши. И то тръгна да дава плода, но плода му не беше зрял. Ешил. Плода му не беше хубав. Но четвъртата почва е онази почва, който отваря духовните си уши и приема Божието Слово. И това Слово след време то се изгражда и става живот или дава плод. Много е важно да се храни правилно. Напоследък и докторите ми казват, не яш хляб. Препоръчват ми да нямам хляб и мазни неща. Значи много е важно какъв хляб ядеш. Много е важно кой хляб ядеш. Хората имаме определени тайни места, където събираме скъпите за нас неща, като злато, пари, скъпоценности. Имаме си наши скривалища в къщите. Защото сега додахме на църква, сега, нали, квартирата е сама на къде. И аз ако не съм скрил дадените добри неща, скъпи неща, мене ме изстрах където, ако отвори вратата, ще ги вземе от масата. Аз какво правя? Под душека, под възгледницата, под гардероба, намирам място. Намираме много тайни места. Имаме си вече и сейфови. И събираме тези скъпи за нас неща в тези скъпи неща, в тези специални места. Какво искам да кажа с това? Искам да кажа, че Словото ние трябва да се храним с него и да допускаме то да влиза дълбоко вътре в нас и да дава плод. Словото не трябва да остава в главата ни в мислите, чок бюзали. Не да е подокарнеш, не е онотим. Ама чок бюзали. Остава в главата ни. И казвам вкъщи, като направи проблем, или мъжът ти, или жената ти, още по пътя и крадем. Затова казвам тази вечер да отворим духовните си уши. И по-надолу следващия стих казва в 23 стих, от всичко, що пазиш. Колко неща пази, но тук говоря за духовното. От всичко, що пазиш, пази най-вече сърцето си. Защо пак да го пази? И пак казва, там са изворите на живота. Пазим ли сърцата си чисто? Знаете ли, ако ям Боб да кажа, в корема ми какво ще има? Боб няма да има лещи. Ако цял ден ядем нещата от интернета, ако цял ден коментираме дадения човек, ако цял ден правим неща, които
влизат в нас, какво ще има тук вътре? Това, което съм ял цял ден. Затова хранете се правилно. Затова се пазете сърцата и вижте, по-надолу ни обяснява в следващите стихове 24 надолу как да ги пази. Отмахни от себе си опърничева уста и отдалечи от себе си развратни устни. Очите ти нека гледат право напред и клепачите ти нека бъдат отправени право пред теб. Обмисляй внимателно пътеките на нозете си и всичките ти пътища нека бъдат добре уредени. Не се отбивай нито надясно, нито наляво. Отклони ногата си от злото. Нали, понеже много четах с малко думи да ви го кажа, тук знаете ли какво ни казва? Първо ни казва да пазим устата си. Защото това, което влиза, може да ми навреди, да ми нанесе болест. Това, което излиза от устата ми, пак може да направи беда. Много е важно устата ни какво прави, какво влиза и какво излиза пред тази уста. Второто нещо, което говори за очите. Да внимаваш да гледаш само направо, нито наляво, нито надясно. Гюлер, може ли да се изправиш малко? Нали ме гледате всички? Ти гледай нататък. Какво правят очите ми? Седни, брат, благодаря. Какво правят очите ми? Очите ти казват да гледат право напред, нито наляво, нито надясно, нито клепачите ти да правят тест. Като правим тест мимики, като гледаме неща, които не трябва да гледаме в телефона, в телевизора, улицата ги чилере и сана. Те за тях да ни гледаме. По този начин влиза. Както нали говорих за храната, то влиза и другото. И като сме пълни с другото, става това. Другото бяха краката ни или нозете ни. Да внимаваме да не ходим нито на дясно, нито на ляво. Да ходим направо. Единственият начин да следваме Христос, знаете ли какъв е? Да ходим по Неговите стъпки. Там, където е стъпил Той, да стъпим и ние. Обърна се и каза на учениците си: нима не знаете пътя. Аз съм пътят, истината и пак живот. Живот ще имаме и здраве ще имаме, когато сме верни на Бог. Когато служим на Бог, когато се храним с Бог, когато сме пълни с Бог и ако четем Божието Слово, ние ще бъдем много мъдри хора. Ние можем да развием и бизнес, можем да водим всякакви разговори и да бъдем много мъдри хора, ако сме пълни с Божието Слово. Но ако сме пълни с клюки, ако сме пълни с други неща, малко квас казва за кваса цялото тесто. Аджик мая емде даши. Грехът оголемява и той един ден, знаете ли какво ще направи? Ще ни убие. Смърт! Право напред. Нито надясно, нито наляво. Съблазните на този свят са много. Но ние, които познаваме Бог, за нас път е един. Ние знаем, че голи сме дошли и голи ще се отидем. Но вън от тази път ние ще видим кого. Ще видим онзи, на когото сме предали живота си. И аз тази вечер искам точно това да ви говоря, че трябва да бъдем малко по-внимателни. Знаете ли защо нямаме дух на молитва? Знаете ли защо не ни се идва на църква?
Знаете ли защо нямаме общение? Знаете ли защо не си звъним? Знаете ли защо говорим за себе си? Знаете ли защо клюкарстваме? Знаете, защото сме пълни с неправилни неща. Не сме пълни с Бога. Ако си пълен с Бога, един човек, който е пълен с Бога, той какво прави? Време е да се събуди. Притчи 4:20 мисля, че беше. Как може да... Първо трябва да се научим тук на тази земя. Единственият начин ти да се промениш, единственият начин да станеш духовен човек е да почнеш да се храниш правилно. Силно е това и вярвам, че приемате това изобличение, т.е. с много любов. И добре е Словото, когато така прониква в нас. Това е едно сладко нещо. Да приемеш, да пожелаеш, защото една служба, една молитва, една проповед може да промени живота ти. Не знам, казва за двама строители.